Живата елха на площад Свобода ще грейне на 5 декември от 17 часа. Символът на Коледа ще заблести с множество лампички, гирлянди и играчки. Кметът на Добрич Йордан Йорданов ще запали светлините и ще ознаменува настъпването на коледните и новогодишни празници. За да провокира въображението на децата, община Добрич организира и тази година конкурс за коледна картичка. Най-оригиналните от тях ще бъдат изпратени като коледно пожелание до партньори на общината и дипломатически мисии. Целият месец декември е изпълнен с много коледни концерти, изложби и събития, които да допринесат за празничната атмосфера.